Каква е разликата между умиране, кончина и погиване? Не, заедно с Ива Мечкунова и Стоян Ставро ще бродим в търсене на отговор на това и на основния въпрос. Можем ли да говорим за говоренето за смърт? Приятно гледане! След тази кратка медитация, виж, че е време вече да започнем и днескашния ни разговор. Стояне, днес ще се опитаме да говорим за говоренето за смърт. А, така. Ама можем ли да говорим за смърт или да говорим за говоренето за смърт? Да. Между другото, като каза за медитация, сетих, че в началото на всяка тренировка има команда МОКСО, което означава МОКСО точно... или БОКСО? МОКСО. МОКСО. Което означава точно това, нали? Определено количество време мълчание, за да можеш да се концентрираш, да излезеш от ежедневния си ритъм и да влезеш в, нали, атмосферата на доджото, както е при нас, защото ние правим записите си в доджо, нали, в пространство за ментални тренировки и прочее. Така че, между другото, това не е лоша практика. И даже трябва да я удължим. 10 секунди са малко. Но да, но, тоест, в интересницата нещата... ти не успя на нито един епизод да мълчиш 10 секунди. Така че не съм сигурен, че... Дай първо да пробваме с 10 секунди. Нямам ще видим команда МОКСО и затова аз изпълнявам команди. А и после има МОКСО ЯМЕ, което означава преустанови мълчанието. Но това не го казвам случайно, защото всъщност, според мен, до голяма степен, едно от качествените неща, които можем да правим за смъртта, е да мълчим за нея. Това е едно от най-качествените мълчания, за които мога да се сетя. Нали? Затова започнах с това МОКСО. И някакво отклонение, така, полу на шега, полу, макар че аз сериозно за смъртта трудно мога да говоря, изобщо ако изобщо мога да говоря нещо за смъртта. От тази гледна точка, наистина философията така се сблъсква много сериозно с проблема за смъртта и говоренето за смъртта, защото ние... имаше въпрос, какво мога да допринеса в този разговор за смъртта. Ами, може би единствено качествен принос е да умрем по време на този разговор. Нищо друго не може да каже нещо за смъртта. Не сме подготвени сега за това. И аз не съм написала за вас. Да, Сенека е, може би, най-лекият автор, който говори за смъртта, за умирането по принцип, но има много-много тежки философи, които аз смятам, нали, довел съм тежка артилерия наистина. И това е Дерида, който всъщност анализира Хайдегер и продължава така казаното от него. И двамата са доста претенциозни. Книгата не случайно се нарича Апории, защото той не говори за смъртта, по-скоро бръщолеве или по-скоро търси разкази, не, даже не са и разкази, а думички, които всъщност се превръщат в апори, в невъзможност за говорене на смъртта в чистия смисъл на думата. И от тази гледна точка един от най-големите въпроси, които според мен трябва да поставим, ти го постави наистина, е дали наистина можем да говорим за смъртта и за какво всъщност говорим, когато говорим за смъртта. И тъй като, нали, нашия гост се занимава с такива практики, което е, нали, нещо според мен доста рядко. Нали? Хората говорят какви ли не неща. Пак казвам, има много философи, които са отказали да говорят за смъртта или поне говорят по такъв начин, че е напълно неразбираемо. Нали, това, между другото, е целта. Поради тази причина за мен наистина много любопитно какво се случва, когато хората се събират, за да говорят за смъртта. И мисля да й дадем думата, за да ни разкаже малко по-подробно за това нещо. Но ми хареса, че наречеш това, което правиш ти практики. Си съвсем са леко окултни. Има, може би, да, отстрани погледнато изглежда като някакво окултно събитие. Представили сме си как споделяме това, че се събираме да говорим за смъртта и се опитваме да си представим какво хората си мислят, като го кажем. И веднага минаваме през черното, пентаграми, свещи, рязане на вени... слушане на, не знам, бързо. Надълго, примерно, нали? Да, да. Надълго, защото трябва по-бързо да се случат нещата. Но гостът тази вечер аз... Съответният гост, да. Всъщност, това, което правим заедно с още трима души, Вени, Бояна и Мариана, не съм единствен човек, защото сама не мисля, че бих започнала такова начинание, просто защото е много трудно да стартираш такива разговори, е да създадем пространство, което се изпълва с хора, които имат някаква потребност, имат нужда да споделят нещо и да кажат нещо. И оттам нататък разговора вече се случва в самата група между хората. И той може да изглежда по много различни начини. Може да е много забавен, може да е много гневен, може да е тъжен. И няма един разговор, който прилича на друг. И под разговор имам предвид разговора между всички отделни души, които присъстват в тая среща. И винаги е неизчерпаем. Това е нещо, което си мислех наскоро при поредната среща.
някакси при мен се беше понатрупало или се понатрупва някакво изтощение, или просто темата не ми беше особено актуална за смъртта, защото не всеки ден ми се говори за смъртта и не всеки ден ми се мисли за това, разбира се. Това е много интересно, защото после искам да се върна на това. И си казах, че има моменти, в които това ми умръзва, но присъствайки на тия срещи, слушайки историите на хората, разбирам, че темата всъщност изобщо не е тривиална, никога не е тривиална, няма как да бъде тривиална и абсолютно неизчерпаема. И затова си мисля, че подобен тип разговори всъщност ни помага да намерим думи, с които да облечем сложни емоции, с които е съпътствана загубата и раздялата. И горе-долу това правим. Аз тъй като съм идвал на няколко от тях, между това, което от моя гледна точка, пък като, нали, като посетител на това мероприятие, или какво каза, на тези практики. На тези практики, да. Тези практики, да, по говорене за смърт. Беше, че всъщност то не е говорене за смърт, по-скоро ти е... Нали, захождане към някакви истории, през които се говори повече за субективното, и съответно намирайки на думи за субективното при всеки един, който се е сблъскал под някаква форма със смърт. Това е част от разговора, но понякога залитат и в по-интелектуални упражнения. Сега не сме стигнали до там да цитираме Дерида. Да. Но има хора, които са заявявали такъв интерес. Мисъл, те казват, аз дойдох тук, защото ми е интересно така да си пофилософствам и да интелектуализирам нещо за смъртта. Може би не винаги се получава, но понякога се случва, да. А това диалог ли е всъщност разговора? Говорите за смъртта или споделяте за смъртта? И двете неща се случват по някакъв начин. Доста често е диалог. Но много зависи от това, което е споделено. Идват хора, които споделят много тежки истории, свързани с загуба. И в такъв случай това, което си представям, че намирате утеха и други хора, които могат да понесат това, което могат да кажат. Има някакъв терапевтичен ефект с този разговор. Би могло да има, да. Да. Поне за мен има понякога. Да, но не това е изначалят целта, не то по-скоро. В никакъв случай едно от нещата, които държим да и винаги отбелязваме в самото начало е, че не е терапевтична група и дори психолозите, които участват в срещите, практиките, не влизат в качеството си на психолог, въпреки че тук, нали, вече може да си задаваме въпроса доколко може да излезеш от ролята на психолог или от ролята на философ или... и така нататък, но не са терапевтични. А тези психолози всъщност те участват именно защото имат някаква експертиза или не просто? Не, те не, просто като цивилни хора. Да, като цивилни. Да си вадят карта на психолози. Да, да. Не я вадят, изхвърлят я просто. Да, да. Да, и... Да. Това, което на мен ми е интересно и има причина да ти подчертах, това, че повечето е говорене за субективността на хората, поне отново по моя прочит, е в някаква степен свързано с начин, по който и възприемам говоренето за смърт на цяло. Мисля, от моя гледна точка, ние когато говорим за смърт, винаги говорим за нещата, които се случват на нас. И до голяма степен за мен е в общия случай нонсенс, когато се говори за нещо, което не е свързано през някое нечие субективно преживяване. Ние се сблъскваме с смърт на различни точки и съответно това как влияе на нас, живите, докато го наблюдаваме това нещо. А разговор извън това нещо, не знам как изглежда, освен ако не е, нали, наистина тежко интелектуализиране и така нататък, което пак би ми било странно да си представя как изглежда. Но основното според мен винаги е свързано през нечия субективност и е свързано през това как влияе на някого. Не знам вие как превеждате това нещо през вашата призма. Точно така е. Това отваря пространство за разговор през преживяване. Аз не знам... И целта на групите не е да непременно да се съберем и да философстваме за това какво може да е смъртта, въпреки че понякога и това се случва. Но това винаги минава през личното преживяване и през това какви мисли са те осенили, когато си загубил някого, как си се справил с това. В крайна сметка, да, загубите водят до такива екзистенциални понякога размисли, които могат да отидат отвъд вече
личното предявяване. А колко продължава това като разговор? Ами, обикновено към час и половина, два. С колко участници? Зависи. Няма една добра, за да се получи група. Така, да, група, средно между 10-15 души. Понякога сме правили такива срещи с 5, понякога сме правили и с 20. Но такъв тип формати са подходящи за малки групи, mm-hmm. за да могат всички по някакъв начин да участват, да са там и да могат да се включат, ако имат желание да се включат, което не е задължително. Да. Има хора, които идват и искат да слушат, което също е окей. Да. Но това, което казвам, което попита ти всъщност, че можеш да говориш за смъртта на другия, това между другото, един философ, който сме си говорили с тебе за Левинас, нали, казва, че първата смърт е смъртта на другия. Хайдегер до някога Дерида, до някаква степен, казва, че всъщност това е единствената смърт, на която може да присъстваме, макар че не точно присъствие е думата. От тази гледна точка, действително, това мен ми е интересно, дали има хора, които споделят за така наречените преживявания близки до смъртта. Нали? Тоест, дали наистина става просто за споделяне на чуждата смърт, която е единствена моя, която аз мога да говоря за нея. Или всъщност има и хора, които... Нали, това е, има много популярна такава литература. На български също преведаха не много, но достатъчно такива книги, по-скоро езотерични, в които говорят за такива състояния близки до смъртта, преживявания и така нататък. Любопитна ли е тая тема на хората, които искат да говорят в България за смъртта ми? Мен любопитно. От моя опит не мога да се сетя в момента за конкретни такива истории и се замислих върху нещо, което каза преди малко, как може да говорим за собствената си смърт, когато никога не сме я преживели. Ние може само да си няма идея да преживеем, може да си фантазираме за нея. Може да предполагаме някакви неща, но реално това е тема, която няма как да говорим. Нямаме достъп до нея, да. И това всъщност може би я прави интересно упражнение в разговора за смъртта. Да, тя я прави невъзможно упражнение. И невъзможно упражнение, да. Има един як цитат от Епикур, който гърдо описва точно това нещо, където е, нали, когато мен ме има, я няма смъртта, а когато смъртта я има, мен ме няма. Нали, да, той е тежък хедонист, нали? А не е екзистенциалист, да речем, феноменолог като Хайдегер. Но ти поставя тая граница, за която говориш. Мисъл, то горе-долу има възприятие само, нали, когато не е дошла смъртта и съответно само в рамките на това възприятие ти имаш опция изобщо да говориш и да, нали, да захождаш към смъртта на другите и прочие. След това като е дошла, вече нямаш ком в това състезание. Нали? Да. Но въпреки това е нещо, което изкушава, нали, от най-сериозните теми. Нали? Аз лично спомням, между другото, един от малките спомени, които имам и смятам, че е автентичен, никой не ми е разказвал за него, е как на 11 години се задава въпроса за смъртта. Чакам по този момент при моята дъщеря, нали, не се появява все още. А ти си пуснал вече таймера ли? Да, искам да видя кога ще излезе тази тема. Тоест темата, нали, наистина предполага, нали, някакво голямо желание да говориш за нея, може би точно защото няма как да говориш за нея, но вижда смъртта на другия. Нали, тази смърт на другия, нали, в крайна сметка е нещо, което ти дава повод, грубо казано. И, нали, не случайно речем това практики, защото те наистина са свързани с, нали, то не е обговаряне на смъртта, а практика поговорене. Поговорене, да. Което, нали, наистина само по себе си е безпредмет. Нали, това казват повечето философи, които занимават, нали, с те, които цитирахме по-скоро, Хайдегер и Деридай, за които ще влезе малко по-нататък, по-дълбоко в темата им, докато стане неразбираема, но ако го удържа на ниво, което е разбираемо, е всъщност, че, нали, езика е абсолютно безпомощен, защото има неща, нали, които може да намерим в света. Чаша, ето е чаша. Докосваме, ето това е чаша, айде да говорим за чашата. Нали, това е микрофон, това е Любо. Нали, колкото и да е странно, че Любо, нали, е нещо много повече от това тяло, да речем, но все пак е го тук. И изчерпваме темата за Любо. Да, а за смъртта, и не е микрофон, да. Смъртта никога не е нещо. Тя е най-близко до небитието и няма как да говорим за нещо, което не е. Нали, смисъл, то трябва да се мълчи. Нали, как, Витгенщайн, но тук ли беше предварителният разговор? Ще си мислиш за Витгенщайн, нали, който казва, има неща, за които трябва да се мълчи просто. И може би, това не е, по-скоро е допълване на Витгенщайн, това е едно от нещата, за които по-скоро трябва да мълчи. Обаче не е така. Ние имаме огромна нужда да говорим за него.
И затова наистина ми е много така любопитно и съм радостен, че има такива практики, хубаво, айде, това да е ключовата дума. Аз във всичките ми опити и желания и потребност да говоря за смъртта, особено последните една-две години, в които активно се занимаваме с тези практики. Колко често ги правите? Ами, старам се веднъж месечно, месец и половина да събираме, но това е с дълги летни и зимни почивки, така че може би около 5 пъти в годината. Ага. Не, повече. Тръгнах да казвам, че в потребността, нали, и нуждата да говоря за смъртта, винаги стигам до един момент, в който и то все по-често, не мога да си представя, нямам фантазия да си представя какво следва, защото знам, че от един момент нататък аз просто няма да бъда. Да, ще спра да съществувам и няма фантазията ми, въображението ми в един момент просто е така, точка има и оттам нататък нямам думи, граница. Точно така, да. Предел. И е много странно, защото го изпитвам на почти физическо ниво това, тая граница и този край, в който думите ми свършват. И няма думи оттам нататък. Но между другото, повечето от културите и цивилизациите се дефинират през именно този разговор отвъд предел. Чисто религиозно, нали, може да видим колко много разкази има за това, какво се случва след смъртта. Нали, това е едно прекрачване. Дерида много държи на това през Хайдегер, нали, че това е просто за една крачка, която той по-надава, нали, че не крачка, а крачка. Нали, той си играе доста, нали, той характерно е това за него. Нали, почва едни думи, неологизми да вкарва, но всъщност това е една крачка. Тая крачка религията, примерно, я прави през наративи. Казва, ето, прекрачваме и от тук нататък, нали, почваме А, Б, С, Д, нали, има някакъв точно ясен, структуриран, нали, път след това. Има процес. Крачка, да. Има процес. Да. Докато, нали, примерно Дерида се изправя през нещо, което е абсолютно невъзможно като разговор, наистина, и пресича всякаква форма на религиозност, нали, която иска да мине отвъд, т.е. предела е нещо отвъд, което вече не сме ние, то не е част от нас, не е нашето, моевост, както казва и Дерида, го превеждат на българ. Няма моевост, аз нямам собствена смърт, нали? Тя не е моя по никакъв начин. А и другата, тази на останалите, не е също моя смърт, така че аз нямам нещо, с което реално да верифицирам, така да се каже, разговора, който водя за смъртта. Но мога да си я въобразя, абсолютно съм съгласен и всъщност въобразяването на смъртта реално е в основата на, според мен, немалко цивилизация, да не кажа на всички. Тоест, ние се дефинираме през, нали, някакви ритуали на смъртта, някакви виждания за това какво трябва да правим със смъртвия. До някъде и тези празнувания, да ги нарека в кавички, нали, колко си дни след смъртта, или колко, това са някакви разговори за смъртта, в крайна сметка. Нали, една панахида на практика е повод, нали, да говорим за смъртта. Така че културата ни има нужда от този разговор и се базира на този разговор, за да бъде нещо повече от една група от биологично действащи в синхрон същества. Нали, не сме просто един мравуняк. Нали, когато мравките почнат да говорят, нали, за това, което ние няма как да говорим, но въпреки това говорим непрекъснато именно за смъртта, те може би ще станат нещо много по-различно от това, което са. Ще станат като нас. Но докато не го правят, нали, ние сме. Да, то до голяма степен това, което предоставяте, е някаква структура за спомнене по-скоро. В смисъл, това е, може би, по-основната цел на... Спомнени ли? Ами, като памет погледнеш... за хората, които са починали. Ами, в по-голямата си част е сякаш това, не е ли? В смисъл, през това нещо, очевидно, изпълнява някаква социална функция за хората, така че да боравят с една броя емоции, които може да имат спрямо на случката. Но в крайна сметка това е, създава се структура. След 40 дни сме пак тук и ще правим тия неща. Мисля, ще си говорим, ще гледаме съответно това гроб и прочее. Мисля, това са нещата, които се случват. Което за мен е безкрайно полезно, by the way. Смисъл, според мен това е едно от малкото безкрайно полезни неща покрай религиите на цяло. Аз даже ги виждам като, понеже използва думата структура, тя е хубава дума, колкото и да не я харесваш. Че структура за справяне е също така и с загубата, защото в един момент, в който загубиш близък човек, на когото си се уповавал, който е бил прено целият ти свят и всичко най-важно за тебе, и то изведнъж изчезне и един малък свят или може би много голям рухва с това нещо и ти си в едно нищо такова, какво да правя сега със себе си, живота си, който няма смисъл след като този човек си е заминал. И такъв тип ритуали, независимо с какъв религиозен оттенък, са всъщност помагат за справянето, така, връщането ти обратно в социума, нали.
И искам да отбележа, че са и социални, в смисъл присъстват хора на тях, което за мен е много добър индикатор и сигнал, че всъщност правенето, нали, смъртта е такъв индивидуален, лично събитие и преживяване. Смъртта на другия. На другия, да, но справянето с нея е социално. И това е ключово. Свързано е с един мит, за който може да говорим по-късно. Това ми е митове за смъртта, ако ви... Кой мит? Да, бе. Един мит, с който аз се боря и който не ми харесва, с това, че смъртта е private event, лично такова събитие, и никой не трябва да знае. Не трябва да го споделяш, или тук си е само за нас, нашето семейство, и ние ще се справим с това. Съгласна съм, но справянето с смъртта би могло да е социален. Ами, аз бих те продължил тук това, което казваш, наистина, защото има, това е нещо съвсем различно от мълчанието, с което тръгнах за смъртта, което е много по-високо ниво. Това е едно невротично такова мълчание, което до някаква степен се съвсем различно за това, което говориш ти, което се експлоатира много от, нали, цялата култура на потреблението и на консумеризма. В крайна сметка ние нямаме време да скърбим и да правим някакви излишни, освен ако не купуваме някакви неща, разбира се. Нали, тоест, по-добре да скрием смъртта. Нали, това беше един от немалко философи, обвиняват съвременния свят в това, че всъщност ние крием смъртта, медикализираме и поради тази причина изобщо гледаме да нямаме повод да говорим за нея. Всички сме живи, щастливи. Нали, давайте да говорим за живота, пък за смъртта. Нали, ето, може би най-добрият случай е частен семейен проблем, който те ще се справят там и след това трябва да се върнат, колко дена имат отпуск. Нали, след това трябва да се върнат обратно да работят, нали, или да консумират, което е едно и също. Нали, в общи линии, нали, така трябва да работим с смъртта, че тя да я няма. Нали. Тоест, това е едно невротично, нали, бих казал, игнориране на смъртта. Даже не е мълчание, защото това не е качествено мълчание. Ти говориш, бърбориш за всякакви други неща, но не е за смъртта, защото казваш смъртта, да, умрява някой, но моето съболезнование, я кажи, какво ще гледаме тая вечер. Нали, в смисъл, не искам да влизам, това е твърде така радикален разговор по радикална тема, който най-вероятно радикално ще се провали, поради което аз искам радикално да го избегна. Нали, затова не искам да говоря с някой за смъртта, защото това е наистина нещо, което после няма мога гледам да речем, нали, шоуто на не знам си кой. Нали, така че този разговор наистина е проблематичен. По-добре е влеза в TikTok и да почна на врата. Нали, така че дори това, нали, е по-добре, отколкото да говоря смъртта. Така че съм съгласен, че го има това нещо и затова много ми хареса, нали, темата, че нали, има хора, които в България се събират да говорят за смъртта. Тук между другото само нещо ще ти допълня, защото ти естествено пак залитна, нали, към консумеризъм, капитализъм, прочее, и целият този ужас, масрафа. Нали? Към масрафа ти. Само че при мен в моето семейство имаше един друг маниер, че говоренето примерно за смъртта, въпреки че имам една брой странни случки свързани с това, но anyway, беше по-скоро да прието за морбидно. Не защото, нали, ще отсвети по някакъв начин гледането на шоуто на Слави, прямо по някакъв начин и прочее, и ще ни заде от времето, а просто е нещо, което е отвратително и гнусно. И заради това няма да... Гнусно. Да, и няма да залагаме време в това начинание, защото то е изконно неправилно начинание. И това беше нещо, което както в моето семейство, така и в съседи и прочее, когато бях малък, беше, хората бяха доста неясно. Нямам никаква идея, но това беше, мисъл, ако трябваше да се ходи примерно на нечие погребение, до голяма степен семействата излъчваха някой, който да отиде, за да ги представи. Но са кън да отидат всичките. Нали? И беше, като бях малък, това беше супер странно. Нали? Като дейност, сега в момента продължаваме безкрайно странно, но това не е свързано с консуматорство, а по-скоро с придаване на някаква много негативна характеристика на цялото мероприятие, като нещо, от което трябва да се освободим, и по-скоро е задължение, където някой трябва да отиде, но не да е нещо, което да помогне, нали, на тебе или съответно на... А можеш ли да си го обясниш със страх и отрицание на смъртта, като такъв физически, биологично събитие, така, разпадане на... Може да е просто някаква форма на антиестетика, нали? Просто хората им е отвратително това нещо. Те отиват в едно кално, гадно, сиво място и с някакви ужасни черни, хора. И всички са плачат и страдат и едно кахърно, да. Кахърно е точно правилната дума, нали? Смисъл... И ти не искаш да си го причиняваш. Точно, част от маниерите, нали, на част от погребенията, на които аз съм бил, нали, то е някакъв абсолютен ужас. И е ужас още повече вследствие на останалите хора, които са там. А не толкова даже на човек, който си отишъл. Защото в част от случаите
то е трагедия, нали, винаги в различни степени, но понякога е очаквано. Нали, в смисъл, човекът е възрастен, това се случва. Факт, да. Едно от нещата, които правим в, по време на тези практики, ще изпълвам тази дума до края, може би за винаги, е, че си говорим до и... края, до края, да, къра. Си говорим и за това как изглеждат погребенията и, и практиките на, на погребването, конкретното в България. И много често хората са споделяли така едно нежелание да присъстват на ОПЛО или, или на панихида, именно заради този кахърен елемент и заради това, че им става едно тежко, тъжно и това не могат да го понесат и да речем, имат си причини, нали? Но е свързано с този тежък момент. И това, което правим, е да си говорим и да си обясняваме, че не е задължително това да съпътства всяка една загуба. Има хората избират как да ги преживяват тези неща и различните смърти се преживяват по различен начин. И това, че искаш да празнуваш нечия смърт, не те прави лош човек, например. Или това, че искаш да поплачеш след загубата на някого, също не те прави лош човек. Или слаб, да, слаб. Да, което е нещо, между другото, което е много, много сериозна тема там покрай... Ами виж сега, това е, да, смъртта или по-скоро погребението, нали, то е това празно тяло, което е вече фасадно, особено това, когато видиш, нали, човека, който е починал, не знам, нали, случва ли се, това е абсолютна травма. Значи категорично, нали, хората, които, за които говориш ти, просто искат да избегнат, особено дете, нали, да избегнат, ако имат деца, всъщност някакси защитават, както ти си бил малък, нали, твоето семейство, кажеш, родители и прочее, да те някакси предпазят от тази травма. Нали, ти да се сблъскаш с труп, нали, с корпус, който е абсолютно мъртъв, т.е. вече няма нищо в него. А вътре е бил, примерно, баба ти, дядо ти, нали, някой близък, който ти, вини, е, това е лайк, обживяно тяло. Нали, това е бил човек. И изведнъж ти го виждаш като черупка. Нали, нищо. Това е абсолютна травма. Аз смятам, че нали, това е базата на, на това, което и Левинас казва. Нали, ето, даже тук го е цитирал Дерида. Отговорен съм за другия в качеството му на смъртно същество. Тоест това пренася една... Левинас обича да си работи с това пренасене на, на една така толкова тежка вина, че ти не мога да я понесеш. Нали, че всъщност ти, когато видиш този човек мъртъв, ти искаш себе си да видиш мъртъв. Бяхме си говорили за един филм, нали, сериал, който обаче отклони на другаде разговора, но идеята ми е, че тази травма реално, нали, се нуждае от разговор. Само че, защо, и къде идва консумеризма? Че този разговор не се състои, защото вместо него, нали, ти като излъчите делегат, нали, за погребение, ти какво правиш? Отиваш да се занимаваш нещо по-интересно, какво се занимаваш? Ами нещо консумира. Нашето общество запълва, защото остава дупка. Дори да не отидеш на погребение, тази травма остава. Той човек окончателно е отнето от твоя свят. Нали, да, ти ще си го спомнеш, да, ще си го пускаш на касети някъде, нали, ще имаш някакъв достъп до него. Но той е вече невъзвратим достъп. Ти не можеш да го върнеш точно. И тая травма остава. И това, което мога да направиш, е да я погребеш над постове, нали, или, нали, да отидеш, нали, да се сблъскаш с реална травма, където, нали, да преживееш някакво екзистенциално преживяване, което може би трябва да се наопре на въздух. Що да се наопре на въздух? Както казвам, между Сенека, това е, приписват го на различни философии, но, нали, че ние сме единственото същество, което още от раждането се е толкова старо, че е способно да умре. Нали, т.е. след като ти си способен да умреш, още в момента, в който се родил, значи ти си способен и да преживееш тая травма. И аз лично не бих как пазил хората от тая травма. Нали, в смисъл, да, изключително неприятно е, да, изключително разтърсващо, радикално преживяване е, но аз смятам, че и децата трябва да го правят. И, нали, наистина трябва да го правят в подкрепена среда, както каза Ива. Нали, т.е. да е социален акт този акт. И затова са необходимите ритуали на обгрижване на трупа, на изпращане на човека, на ако щеш, на тъгуване. Нали, в смисъл, това са ритуали, които ние сме ги забрали тотално. Защото просто, разбираш ли, живеем в свят, които те не могат да се комерциализират. Биха изглеждали странно. Да, има други култури, които празнуват, нали? Правят карнавал. Примерно, тези култури биха могли много лесно да се съюзат с, примерно, искам един пакет. Не, че няма голяма... Какъв бизнес има с, нали, погребение, това е ясно. Има огромен бизнес. Нали, там се продават цветята, ковчезите, всякакви форми на погребение. Аз лично съм занимавал като юрист, върху различните форми на разпореждане на смъртното тяло. Има хора, си плащат, не знам колко вече, защото има инфлация, нали, за така наречените лунни погребения. Нали, в смисъл да ги изпратят на луната. Има такива, които се пускат, нали, на
дъното на океана, където се разтварят, се превръщат в някакви красиви, не знам с какви, както и да е, на скали и прочее. Така че има огромна индустрия. Има хора, които искат, нали, да бъдат замразени, защото после могат да ги съживят след това. Нали, даже с някои само главици за. Защото е по-евтино. Да, защото е по-евтино. Пък тя науката ще се справи, нали, с едно тяло, какво му е да го върне. Ще го сложи на някакъв нещо друго. Въпросът е, че наистина има бизнес там. Но този разговор всъщност трябва да е, как да кажа, бизнес фри. Един от малкото полета, в които продажбата няма свърши никаква работа. В смисъл, просто не му е място там ти продам нещо в този момент. Разбираш ли, това е категорично място, в което на продажбата трябва да кажем, нито пък на рекламата. Нали? Сега умира, спрете за реклама, нали? След това ще. Нали? Виж колко нелепо изглежда. Нали? След това ще пуснем ковчега, нали? 5 минути реклама. Нали? Това е абсурдно. Нали? Това е място, където цивилизацията трябва да себе утвърди. Нали, понятието си за самата себе си, т.е. за смъртта. И ние там наистина нямаме нужда. Това се оказва, че, нали, цивилизация, която при нас разчита основно западната на транзакция, нали, света е светих продажбата, нали, всъщност тя се оказва гола вода, когато говорим за смъртта. На момента, в който ние трябва да се изправим пред травмата на смъртта на другия, защото собствената смърт, както и така, не е такава травма, нали, на нас, защото няма какво да кажем за нея. Но смъртта на другия е огромна травма и нашите култури са създадени в някаква степен, за да се справят с тази травма. И ние точно тогава се опитваме или да я игнорираме, или да я заместим с пуканки. Нали, реално ние виждаме колко смърт има в киното. Да речем. Там смъртта е бройка. Тук това ги изби, колко е добър, изби 15 човека тук. Смисъл, колко е готино това. И реално, нали, това не ми харесва. Затова ти ми подаваш така, че пак всичко стига до консумеризъм и така нататък, но това е едно от местата, които ние виждаме, кое е важно за нашите култури. Разбираш, и там продажбата е няма. Нали, в този момент. Нали, да, има места, в които продажбата е супер важна, но в този момент точно, нали. И въпреки това, нали, погребението е дейност, която е организирана на търговски начала. Това не го правят благотворителни организации, правят го търговци за печалба. Така че, нали, има го. Нали, факта обаче има практики, добре, които не са комерциални. Нали, не плащат нищо хората. Да не се объркам. Аз не знах, че сте такъв антикапиталист, не плащат. Много добре, ти харесва това. Да не се окаже, че... Само аз държа тук флага на капитализма, между другото. Просто ти си един, последно... не знам как удържаш до срещу края. Двама антикапитализма. С голямо К. Просто трябва да се знае гьола. Гьола на смъртта не е гьола на. Има много неща, които да кажа, между другото, по целия набор от това, което изреди. Първо искам и двамата ви върна на две отделни точки. Едното, ти се опита да опишеш края след смъртта, нали, съответно през религиозната гледна точка, нали, че там има вече някакъв процес, по който се действа. Нали, ти отиваш, еди къде си, с тебе ще случи, еди какво си, нали, така нататък. Нали, това е през серията различни наративи, които идват от серия различни религии. Другото, което описа, е нещо, което бих разделил на две части, а не, защото ти го дефинира само като едно, нали, като когато дойде края, нали, ти след това нямаш какво да. Нямаш вече заявка да мислиш за какво е след това, защото след това не е релевантно за теб. Ти си приключил до тук и оттам нататък няма нищо. И другото нещо, с което би го разграничил, защото имаш в нали, в рационалния свят е един прием на мислене за този тип нали, за умирането, че, нали, като умреш и е нищо. Ама като умреш и светно. Просто е едно голямо нищо. Да, но това нищо не обяснява, нищо не казва. И е нищо за определен тип. Аз не казвам, че да, го е прави. Просто казвам, че тези две неща са различни. Едното е да спреш и да кажеш, нали, ето, аз имам сетивност от точка А до точка Б и след това край, а друго е да кажеш и след това е нищото. Знаеш, защото според мен това е по-различно нещо. Нали, едното предполага, че все пак има нещо след това, което е нищо. Да, това е другото... обективност и субективност. Да. Отново. Добре? Именно. И според мен тия две неща са доста интересни, защото прямо аз доста дълго време мислех по-скоро по този начин. По някое време ще дойде нищото. Нали, нищото като дойде, аз съм плюс безкрайност в нищо, без да минус съм съзнателен и така нататък. Не? Минус е... В другата част. Аз съм плюс безкрайност. В другата част е минуса. В смисъл, начинът, по който не, съм си го представил, че наистина, нали, по същия начин, по който е било преди това, ще е след това. Ама реално това не е безкрайно логично. Нали, най-вероятно, тук има някакъв ключ от палатката, свързан с начинът, по който наистина субективно възприемаме ежедневието ни дори, което би трябвало да ни покаже какво ще се случи,
нали, в момента, в който сме мъртви. Разбираш? Мисъл, това е, това е разликата, която правя между двете. Разбираш какво искам да ти опиша? Mm-hmm. Или съм прекалено неясен? Да, разбирам, разбирам. Ама искаш ли да, да влезе в тая тема или имаш и въпрос към Ива? За да мога, то е странично, да, нещо, което по-скоро е отделно от това нещо. Отделно. Той искаш да влезе в тая тема. Да. Добре, защото тук вече трябва да прочита Дерида. Да. А, нали, наистина, това вече стигнахме до Дерида. Дерида, да. Няма как. Да. Нали, той разграничава три начина на свършване. Три думички. Различни от свършване. Радвам се, че... Уточни го... за какво свършване. Да, това, начин, свършване. Това е превода. Сега използвам превода, който ни е даден тук от преводача, който е Антоанета Колева на Дерида Апори, критика и хуманизъм. Така че тези думички ще използвам на български език, на, на немски са по-различни. Не? Няма да ги чета, не че бих могъл до край. Така че имаме кажи три. Кажи ми ги после, между другото, искам да ги знам немски. Погиване и кончина. Виж колко важно разграничение. Умиране, погиване и кончина. Като умирането е нещо, което няма как да бъде собствено наше. Защото, нали, както казва ето тук и Дерида, животът изобщо, животът като такъв, не познава смъртта като такава. И има още нещо, което казва, че, нали, смъртните са онези, които могат да добият, това е Хайдегер, да, да добият опит за смъртта като смърт. Ние в този смисъл не сме смъртни. Защото ние не можем да придобием опит за смъртта. И в този смисъл ние не сме смъртни. Но животното, да речем, пак Хайдегер, не е способно на това, както и ние, но то не е способно и да говори. Поради което, нали, както ето, как хубаво казва, нали, кой ще го разбере, същностното отношение между смъртта и словото блясва за миг като светкавица, но все още остава немислимо. Точно това си мислих и аз на живото. Светкавица за това. Е, така, и ето, живото същество като такова не е, не е собствено смъртно същество. То не се отнася към смъртта като, към смъртта като такава. Нали, разбира се, то може да свършва, т.е. да погива, ето идва тук думичката погива, значи до тук говорихме за умирането. Умирането е познаване на смъртта така, така, т.е. смъртни същества на практика няма. Но то може да погива, като то винаги свършва мрейки, но това не е умиране, не е смърт, а е погиване. Никога не умира собствено. И сега, каква е разликата с Дазен? Нали, той е човека, нали, който Хайдегер разграничава сериозно от животните. И тук сега ще прочета малко по-дълго, ще се опитам след това пак да разкажа малко по-подробно, но според мен е много интересна концепцията на, на Хайдегер плюс Дерида, нали, защото в крайна сметка и на практика тук има дописване. Какво казва Хайдегер, Дерида за, за това, което пише Хайдегер за смъртта? Между другото има едно много хубаво определение за смъртта на Хайдегер, което сега ще се опитам да го намеря. Да, това е много кратко и изключително сложно за разбиране. Възможността на абсолютната невъзможност на Дазен. Възможността за абсолютната невъзможност на Дазен. Да. Това е нещо, което Хайдегер най-лесно. Ето, искаш дефиниция, заповядай. Супер, нали? Супер. Супер е. Така, единствено Дазен е способно на кончина в съдебно-медицинския смисъл. Ето се така малко подсказка за разликата между кончина и погиване, които ги ограничаваме от умирането, което е, нали, не, нещо, към не, което не можем да, да се отнесем, да, собствено. Та, единствено на Дазен е способно на кончина в съдебно-медицинския смисъл, когато го обявят за мъртво. Ето това, което кажа, това е обективно след него, вижте сега, забележи, която е част от социалността на смъртта. Нали, когато го обявят за мъртво, след като неговата така наречена биологична или физиологична смърт е била констатирана от общоприетите критерии за това. Не се говори за кончината на един таралеж, на една катерица или на един слон, дори особено ако ги обичаме. Следователно, кончината, тук махам чуждиците, е собствена за Дазен. Във всеки случай за онзи, който може собствено да умре. Но кончина не е умиране. Кончината предполага умирането, но тя не е смъртта в собствения смисъл на думата. Дазен никога не погива, но все пак е способно на кончина, казва Хайдегер. Само до толкова, доколкото умира. Ето ти философия вече, паракселанс, нали, която е, нали, наистина високо ниво. Тук ще е полезно да имаме една таблица с три колони. Има ги, няма проблем. Аз ще трябва продължа. Отделен курс по философия и Хайдегер, но това... Не е толкова трудно наистина да се направи тази таблица, но някакси ако я сложиш таблица, ще умре философията, разбираш? Да, за все така става на живота. Е, да, така. Виж, ето сега, служи в таблица това, последно те чета, не, това е най-големият цитат, който съм си подготвил. Аз имам и други, има най-вероятно няма да стигнем до тях, но тук вече свършваме с... Това е почти на края на първата голяма част на, на Апори. Кончина не означава умиране. Но както видяхме, само едно битие към смъртта, Дазен, едно битие обречено на смъртта, едно битие за смърт или насочено към или до смъртта, е способно на кончина.
Ако то никога не погива в качеството си на такова, в качеството си на дазен, то може да погива в качеството си на живо същество, животно или човек като анимал рационален, но не и в качеството си на дазен. Ако дазен не просто погива, но то може все пак да свърши, но следователно да свърши без да погива, без собствено да умира, но то не е способно на кончина без, умор, без да умре, следователно изобщо няма да бъде скандално да се каже, че дазен в своето начало битие за смъртта остава безсмъртно. Ако под безсмъртно се разбира безкрай в смисъла на ели кое си да не го чета, докато умира и свършва, то никога не мре в качеството си на такова. Сега, какво разбираме, не знам, ако искаш малко да перифразирам, защото... Айде и следва, аз мога тестам да перифразирам. Добре, после. Добре, ще се опиташ само да, все пак да се опитам да... да... упростя, нали, махайки немалка част от цялата сложност на текста на Дерида, нали, който разсъждава върху това, което говори Хайдегер за смъртта. Всъщност, имаме, ето те, нещо като таблица. Имаме умиране. Собствена смърт, каквато няма как да се... Това нещо е нещо, което не е достъпно за нас, някакво говорим за него. Тоест, ако говорим за смъртта, не говорим за смъртта. Имаме обаче погиване. Погиването е нещо, за което също трудно може да говорим. Нали, тоест, погиват нещата, които не могат да говорят за него. Животните, нали, както стана ясно. Това е просто, нали, начин на свършване, който обаче е без говор, без разговор. Просто погиват. Ние погиваме като тела, но ние свършваме и по различен начин. Чрез нашата кончина. Тя е собствено наша. Кончината е начина, по който ние, виждаш, съдебно-медицински, биваме констатирани като мъртви. Тоест, кончината е нещо, върху което може да говорим. И ето защо разговорът за смъртта е всъщност разговорът за кончината. Нали, не е разговорът за смъртта, собствено, за умирането, не е за погиването, което, нали, може просто да констатираме, но няма какво да кажем, кой знае колко за него. Но когато говорим за дазен, т.е. за човешките същества, ние тогава говорим всъщност за именно тази специфична думичка, това е превода на български, кончина. Сигурно във вашите практики, добре, разговори, тая думичка много рядко присъства, защото тя действително е, нали, измислена, някакси издърпана от така небитието наречника с най-различни думички, за да замести една пукнатина, защото ние сме говорили, че винаги е понякога разговора, винаги понякога, всъщност винаги, въпрос на... е въпрос на думички. Ето ти Дерида, който определено уважава много добре думичките, казва, че, нали, езика се взривява радикално, когато почне горе за смъртта. Той се разпада на апори. Нали, това са думи, които нищо, нали, на практика не могат да значи. Ние все пак обаче можем ги подребим в някаква таблицка временно, но без да ги умъртвим. Оставям ли ги дълго достатъчно там, ще умрат тези думички. И затова всъщност кончината е това, за което говорим и това, което всъщност ние като общество може да създадем около този опит. За смъртта, да го наречем, ако изобщо е възможно. Това е един недостъп, както го наричат Дерида. Това не е място, в което аз отивам и виждам смъртта и говоря за нея. Това е недостъп. Това е не крачка. Това са неговите думи. Има още едно нещо, което е буквално в последните там някои изречения, които ти прочета, които... Сега тук ще перифразирам, защото... Не, причини. Искам да перифразираш, Дерида, моля те. Не, искаш го намери, ето. Сега аз осмислям го през нещо, което аз си мисля и може, нали, тотално да го окепазявам, което няма да е първи или последен път, освен ако утре не се случи кончина. Ти ще погинеш, бе. Аз ще погина, да. Аз съм непогиваем, разбираш, непогиваем. Но в този смисъл ние сме безсмъртни, както каза Дерида, нали? Точно за това искам да говорим. Че ние не можем да умрем. Да, защото субективното реално, като ако опитваме да мислиме за него, нали, като нещо с начало и край. Ето. Ето тук почна да се разпада студиото, не знам. Руини. Ако ще дръпна малко назад. Да. Да си представим, нали, субективното ни възприятие. Ние от ден към ден, нали, равно имаме една продължителност на нашия субективизъм и светно сме наясно какво се случва. Нали, аз съм Любо, събудил съм се днес, пил съм едно кафе, нали, сега записам с вас, ще си легна пак, утре пак ще се събуда, живот и здраве. Нали, и гордо имаме една продължителност. И сега колкото дръпна назад това нещо, нали, безкрайно назад мога го дръпна, обаче аз няма да имам спомени. Обаче за мен това субективно ефективно е плюс безкрайност. Аз няма момент, в който изнъж съм, нали, съм се появил от нищото, нали, в съзнание и светно да съм, ето тук е точката, в която, нали, изнъж е штракнало съзнанието и Любо е включен. Нали. По същия начин, по който най-вероятно, нали, просто, нали, ще
стигна до кончината, нали, съответно, където, нали, няма да има момент, където да е, аха, ето го края на това нещо. Мисля, няма, тези неща не са дефинирани по същия начин, по който, нали, за тебе не е очеизвадно, когато заспиваш и се събуждаш, че се е случило, някакъв пропуск в твоето съзнание. Нали, това не е достъпно до тебе. Ти просто имаш една безкрайна продължителност. И аз това си превеждам по този начин в това, което описва и той, че съответно нашето съзнание в някакъв смисъл е безсмъртно и безкрайно. Да, точно така. Което за мен е супер интересно като проче, защото изнъж, когато си говорим за нищото или за нищото преди и нищото след, нали, в това гледаще, това е нонсенс. Нали, тези неща са нонсенс, поне по начин, по който аз го писам. Не случайно кнецка апория. Нонсенс. Нали, точно обратното на дефинициите. Не? И на думите, ако ще, защото те за думите седат някакви дефиниции. И, нали, това е, което кажеш, точно това. Възможността на абсолютната невъзможност. Значи, ние в себе си съдържаме и не съдържаме едновременно, нали, собствената си невъзможност. И точно за това сме безкрайни. Нали, тоест, нали, както каза, той не е, нали, какво казваше, не е скандално, ли каза. Да, няма да бъде скандално да се каже, че, нали, човекът в своето изначално битие за смърт. Нали, това е грижата, друго понятие на Хайдегер. Нали, ние непрекъснато изпитваме една тревожност заради тази смърт. Нали, целият ни живот, нали, се върти около него и той даже е като часовник трака. Нали, той организира смъртта, организира нашия живот, нали, като тревожност. И, нали, казва, че въпреки това, нали, къде беше, пак го забравих, няма да е изобщо скандал да се каже, че своето изначално битие за смърт остава безсмъртно. Ако безсмъртно се разбира безкрай в смисъла, нали, на точно това, че не може да погинем и не може да умрем собствено. Добре. След малко ще върна отново на това нещо, но това точно ми напомня на това, което пък Ива каза баш в самото начало, като почнеш да си говориш за събитията. И каза, че примерно имало някакъв период, в който, нали, не ти е била някаква текуща тема, не си мислила толкова много за нея, не е било нещо, което ти е било толкова интересно, ако интересно е дума, която мога да ползваме в тази посока. Нали? Това ми е много любопитно, защото не знам колко вие примерно мислите за смърт като цяло. В смисъл, под различни форми. Просто колко пъти ви се появява в съзнанието. Ако трябва да сложите някаква честота. Аз ще отговоря на въпроса, но понеже искам да се върна към цитатите. Искам и аз да замерям с цитат. И защото конкретно днес прочетох нещо, което ми направи впечатление и ми хареса. Което е... превод български на Кларис Лиспектор, Барборане за глупости се казва книгата. Да, това за Вокс Нихил пише. И започва с: хубавото на безкрайното е, че не съществува каквото и да е прилагателно, което може да се ползва, за да го дефинираме. То е, просто това е. Ние се свързваме с безкрайното посредством несъзнаването. Нашето несъзнавано е безкрайно. И по някакъв начин е... Да. Казва това, което и вие казахте, поне според мен, само че с други думи. Малко по-достъпни за мен от Дерида. Да. Какъв ти беше въпроса? Дерине. Колко често мислим за смъртта? Защото каза, че не си имала период, в който не си мислила за това. Или по-точно не ти е било на дневен ред, нали, по-скоро като нещо. Да. Аз имах един много дълъг период, в който... Всеки ден мислех за смъртта. Мисля, че бях ги изброила 217 дни от 365 дни, в които си представях как не съществувам. Но тук си мислила за собствената си кончина. Но съм мислила за собствената си смърт. Това изглежда като обсесия, направо. И депресия, но... в момента много често пречупвам теми ежедневни и тривиални през темата за смъртта, и това по някакъв начин на мен ми помага да приоритизирам живота си. Е, това е практика. Това е практика и мисля, че в никакъв случай не съм първият човек, който го казва, или човек, който е достигнал до някаква истина. Да, че разговора за смъртта или за кончината е всъщност разговор и за живота, и приоритизацията на нещата, които са ти важни, и това, което ти носи смисъл, щастие, спокойствие, каквото и да е. И си представям, че през създаване на пространство и на възможности на хората да говорят за смъртта, те сами за себе си могат да си актуализират нещата, които са им важни в живота, каквито и да са те. Напълно съм съгласен. Макар че би ги разделил по-скоро на
две паралелни неща. Едното нещо е наистина говоренето за, за това. Другото е все пак да може човек да... Нали, смисъл вътрешния наратив, който ти се върти. Нали, смисъл нещата, които ти минават през главата, трябва купа яйца, нали, трябва изчисти ме вкъщи, защото е мизерия и така нататък, ще умра. Нали, смисъл, хубаво е това нещо да влиза във вътрешния наратив, защото мисля, че е много, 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 много полезно. Именно за приоритизация и за мотивация. Защото то е доста сериозен мотиватор. Това. Аз си представям, че също е полезно в хода на някакви спорове с хора, особено във Фейсбук, емоционални, които да. на живот и смърт тук трябва да напиша нещо и в един момент, като си осъзнаеш, че е сета, защото всички ще умрем. И някакси... Ти си роза, ти си крем. Доктора по философия, нали така беше вица за доктора? И някакси... Най-малкото спира да бъде толкова емоционално. Да. В смисъл, какъвто и да е казус и диспут, спира да бъде толкова личен и може да се фокусираш върху нещо, което не е... Да. Може да излезеш от него, да. Може и да го просто да подходиш към диспута или към разговор, към конфликта по по-различен начин, а не от гледна точка на човек, който е засегнат смъртно. Да, то това е доста полезно при обиди, нали? Смисъл да си толкова смъртно обиден, така че не си говориш с никой никога за нищо. Нали? Такъв... Смъртно обиден. Кой? Смъртно обиден, да. Обиден до смъртта си, няма да му простиш. Да. Това ли означава смъртно обиден? Ами, не знам вие как сте, аз имам доста познати, които, нали, има някакви неща, които са такива, не, няма си говоря с еди, кой си и пил минават месеци, години и така нататък. И по някакво време пак почват да си говорят. Значи е годишно обиден, не е смъртно. Да, да, но да кажем, че първоначално не търгам с друга заявка. Идеята ми, че този тип неща, нали, някакси, като се контекстуализира през смърт, някакси времето почва да се намалява на колко си готов да инвестираш, нали, в това да си нервен на някой и така нататък. Просто някакси иска... Искам да прецакам Стоян в момента. Това правя в момента. Защо? Защото почна да използва, инвестира, мотиватор. А това антикапиталиста в тебе започна да говори. Почва да оптимизира смъртта, да я превърне в двигател, ако може да я продаде. Точно така. И всъщност това, което щях да довърша, е всъщност мога да използваме мисленето за смърт, така че да е продуктивно. Ето всичките думи, които той нахареса. Смъртта не е продуктивна никога. Смъртта не е, но мисленето за смъртта е продуктивно. Също не е продуктивно. Напротив, нали, истинското мислене за смъртта, което е не мислене, което е не крачка, което е, ако щеш, не достъп и така нататък, е апория. Апорията е дума, която е изпаднала в собствено противоречие, в транс, който не може да каже нищо. Дефинирай апория за слушателите, които не апория, апория е това, е, примерно, даже дам пример. Нали, това, което прочетохме, беше апория. Не случайно, всичко това, което прочетохме, са апории. Точно, че дефиницията на апория е най-добре да стане чрез апория и най-добре да стане чрез примера, който да показва тая обърканост, вътрешна противоречивост, връщане към така взаимно изключващи неща в рамките на едно и също изречение, на една и съща дума, ако щеш. Нали, това е едно противоречие, което не може да се удържи и точно това е целта му. И поради това ти не можеш да мислиш през тая дума. Реално не можеш да я правиш продуктивна и това е най-голямата и сила на апория. Mm. Тоест, това е най-непродуктивната, може би, продуктивна дума. Ето ти апорията. Може, но ти променя. Е може, но ти промени разговора. Аз промених разговора, защото ти тръгна да. Едно, нали, как да кажа, комерциално, нали, можеш да сложиш и в един момент един. Не комерциално, един, продуктивно. Еми да, но можеш спокойно да сложиш Nike. Just do it. Умри. Що не? В крайна сметка ти тотално, нали, влезе в един такъв плав, който ти казах, че няма място, нали, в когато говорим за смъртта, според, нали, според мен. Ето има място, ето има място. Има място, но това е друг говорене. Това вече, нали, да. Всяко говорене. Това не е философско говорене, бих казал. Ай. Не съм съгласен. Смисъл, в крайна сметка, ако... Това е търговско говорене. Ако начинанието, което правим, е да си живее някакъв добър живот, нали, то е свързано все пак с това да може да си приоритизираш дейностите в рамките на този живот. Да, виж сега. Приоритизация не е негативно нещо. Но не е казал нито инвестира. Не, всъщност не мога да го твърдя това нещо, но най-много се надявам мога, че не е казал инвестира. Айде, оплете се, оплете се, Стоян Ставро. Смисъл, че... Просто думичките са различни. Да. Разбираш ли? Смисъл, това има значение. Това, което казваш, го е казал. Но той го е казал като тревожност. И честно казано, тревожността при мен е най-често. Нали, аз бих казал, че всеки ден мисля по няколко пъти за смъртта, но не за моята. Нали, смисъл, честно казано, много рядко мисля за собствената си смърт, нали, може би, защото си мисля, че съм безсмъртен, нали, което рано или късно ще се опровергае. Нали, но де да знам, някакси винаги се представям по-скоро какво ще случи с хората около мен, не дай си Боже, не, това да е последния ми ден с тях. Нали, и тъй като доста хора, за които деца казват, това го преживявам,
нали, като тревожност, нали, Хайдегер казва, че нали, да, има и грижа за собственото съществуване, собствения си живот, той нали, толкова уязвим, че нали, може буквално за секунди да изтече, но има го това нещо, но тази тревожност, тя не е продуктивна. Тя не е невротична. Не е, как да кажа, ефективна. Тя е екзистенциална. Тя е нещо по-различно като фокус и като модус. Добре, тук ще оставим още малко на това. Защо според тебе не е продуктивно? Защото не го мислиш като продуктивно. Аз не го продуктивно нещо, което управляваш. Менеджираш, инвестираш. Нужно ли е да го управляваш? Ти не можеш да го управляваш. Абе, нужно ли е да управляваш нещо, за да може то да ти носи ползи? Не го мисля през ползата. Нали, аз не съм тревожен, защото съм полезен. Защото ми е полезно. Аз разбирам, че не го мислиш през това нещо, но може и нещо, което не контролираш, да ти носи ползи. Не ме интересува. Аз разбирам, че те интересува. Тогава не мога да ти отговоря. Защото ми задаваш грешен въпрос. Разбираш, през концепцията, в която аз мисля за тревожност за смъртта, това не ме интересува, въпросът е ирелевантен. Тоест, едно от нещата, които започва между другото Дерида в началото е, за това, че създаваме супер, така да кажа, нерелевантен, започва тук с въпроси за смъртта. И аз бих казал, че това, което ти ми задаваш, специално, защото съм сега влязъл в Дерида, нали, се правим тук на изключително високо интелектуални спорещи в подкаст хора, нали, съм влезъл в идеята на Дерида и Дерида казва, че този въпрос на практика или до някъде по този начин зададен е релевантен. Той не е съществен за това, което той иска да каже. И аз съм съгласен с него, поне го разбирам. Нали, иначе мога да влезе в такъв разговор, който ти се опитваш да ме подканеш. Няма проблем никакъв. Нали, наистина да го превърна в продукт това нещо. Не е проблем. Съгласен съм, че може. Но не ми се иска, разбираш ли, искам да остана в рамките на това, което казват Хайдегер плюс Дерида. Нали, и да радикализирам разговора. Той става, нали, наистина разговор, който е невъзможен. Нали, и той става апори. Нали, поредица от апори, които не може да ги. Те не са продуктивни в този смисъл. Но ти отново, ти това, което си направил в момента, си го отсветил през капитализъм, защото го в момента, в който ми видиш лицето, затова се сещаш. Но, нали, мисленето като цяло за смъртта, нали, е нещо, което, нали, виждаме и в серия практики, включая практики, в които ти си замесен под една или друга форма, нали, покрай източни бойни изкуства и прочее. Нали, там има мислене и говорене за смърт. И то е, според мен, е целево. Може да не е продуктивно и може да не е конкретно по начин, по който сега го описахме, но то има място и това място в крайна сметка носи ползи на хората. Хубаво, да. Съгласен съм, но това не е разговора, който прави Дерида и Хайдегер. Какво каза? Какво това каза? Това е. Смисъл, 1-0 за Любо в този епизод. А ти ги броиш ли, бе? Горе-долу. Не, това е, ти казваш, че безкрайното няма определение, аз винаги съм го твърдял, че не, сега го стана, има. Това е положителна и отрицателна безкрайност. Това е разликата между нас двамата. Ти коя си? Става ясно. Да. Така че има някакво определение, което може да знае пред безкрайността. Но друго нещо, което излиза точно от това с безкрайността и това, което изговорихме за субективното преживяване, на мен, което ми е интересно, е да минем през... нали, няма да кажа дефиниция на какво е смърт, но искам да минем през няколко примера. Не, искам да минем през няколко примера, защото ми е интересно. Да. Не, мисля, че примерите тук ще са по-полезни, защото тук, ако го вържеме с това, което е нашето възприятие, почват серия примери са странни. Нали, отново ще ви покажа това, което имах преди с съня. Да кажем, нали, ти когато заспиваш, нали, то не може знаеш, да е за последен път. Събудиш, да. Точно така. И след ти като се събудиш, ти си същия човек, ама не си същия човек. Мисля, няма как си абсолютно същия човек, поради серия причини. Нали, човека от предния ден е умрял. Ами, не, може така да го прочетеш, но просто може да го прочетеш и през това, че ти ако имаш последователност съответно на съзнанието ти, нали, ти си човека, който от предходния ден. Същевременно нещо е различно обаче. Точно така, нещо е различно, най-малкото минало е някакво време. И това време влияе по серия начин върху тялото. Нали, съответно, някакви клетки са се променили, съответно, може някаква част от спомените да са се формирали или да са изчезнали съответно от твоя набор от спомнообразуване и така нататък. Тоест, ти все пак се променяш в рамките на някакво време. И тук ние в много други епизоди сме говорили там за, нали, кораба на Тезей и прочее. Какъв е набор от промени, който е необходим, за да можем да кажем, че този човек вече е умрял? Има ли такъв набор, който мога да си представим? В смисъл, очевидно, окей, един сън не е достатъчен, но например човек, ако е изпаднал в кома и се събужда и няма никакъв спомен за себе си, или има изцяло различен сет от
маниеризми, неща и така нататък. Той същия човек. Той предишният човек умрял ли е в този смисъл? Или съответно говорим за съвсем друг тип нещо? И единствено това, че тялото умира, е смърт, а всичко останало свързано с съзнанието не е нещо, което може да приличим като смърт-смърт. Или други думи, хората, които страдат от тази анемия... Амнезия. Имаше, мисля, че няколко филма, или със сигурност един филм с човек, който след инцидент губи памет, не може да формира нови спомени. Точно така. Да. Това е умрял човек ли е, или не е умрял човек? Да, предишният човек, тая личност. Да. Не е личност. Значи, виж сега, ти отиди към въпрос за идентичността по-скоро. И тук Рикьор е автора, но е много голям разговор. В смисъл, огромен разговор, ще избягаме от смъртта. Но, примерно, да ти кажа кога е умрял. Да. Нали, този човек кога е умрял? Не е умрял. Защото това е разговор за кончината. Нали така? Което е разговор е възможен. Uh-huh. И то е медицинско, съдебно-медицински, както казва Дерида. Тоест юридически, ето ти го, това, което искаш ти дефиниция. Давам ти я. И това е свързано с тялото конкретно. Не, сега ще видиш кое е свързано. Значи има два смърти. Това го преподавам също биоправото. Нали? Два вида смърт има. Едната е класическа, каквото и да значи, това е ужасно. Нали? Кардиопулмонална. Original recipe. И другата е мозъчна смърт. Нали? Ние може би някак път можем да говорим подробно за тези неща, но тя е инструментална. Затова, не сме говорили за мозъчна смърт. Мисля, че говорим. Да, за мозъчна смърт не говорим. Та, и тогава дефинирахме. Ето ти ги дефиниции, пак ще ги припомня. Нали? Първата, кардиопулмоналната. Трайно и необратимо прекратяване на функциите на кръвообращението и дишането. Mm-hmm. Това е положението. Значи, виж, тя през цяло през тялото. Нали, трябва да напипам. Нали, ето едно от белезите. Нали, палпаторна липса на пулс на двете каротидни артерии и двете бедрени артерии. Тоест, това е нещо, което мога да напипаш смъртта. Mm-hmm. Тоест, да не го напипаш. Е, това е не вход, не достъп, не крачка. Нали, дори към нея. Нали, това е хубавото на Дерида, че мога дори тук да го видиш в такава чисто юридическа кончина. И другото, мозъчната смърт е трайно и необратимо спиране на всички функции на главния мозък и на лична сърдечна дейност. Mm-hmm. Тоест, тялото е живо. Ето това е момента, в който можеш да кажеш, че има жив човек, живо тяло и човека е мъртъв обаче. И сме си говорили, че има такъв случай, когато може да има констатирана мозъчна смърт на бременна жена. И тогава в него има и още, в това тяло има едно живо, второ живо тяло, което ще стане субект, може да се роди. И въпрос кой се раждаш и така, това беше един разговор, който друг говорихме. Така че ето ти два. Нали, къде виждаш тук, нали, идентичност? Няма идентичност. Да, именно, има именно. Кръвообращение и дишане. В най-добрия случай главен мозък, който действително има вече общност. Е, точно това ми бърка в здравето, защото, нали, до голяма степен това, което беше разговора до преди малко, който беше тая безкрайност, проче, нали, цялата тая красота. Да, апори. Тук вече са норми. А са различни неща. Апори и норми. Но това нещо в начин, по който аз си го обясних, нали, има логика в контекста на някаква идентичност и някаква поредност от, нали, от съзнание, съответно, което се видоизменя под някаква форма, но в крайна сметка ти си това, ако дръпнеш лентата назад час, ден, година, 50 години, ти си това нещо. Нали, докато в момента, в който се видоизмени, знаеш, аз утре може да ми влезе един прът в главата, поради някаква причина оцелявам, нали, и се случва, че аз вече не съм Любо, не се идентифицирам като Любо, няма спомен като Любо и така нататък. А според мен това не влиза в тези дефиниции, нали, за мозъчна смърт или за каквото и да е, но влиза изцяло в моята дефиниция, че каквото и да е било това нещо, за него се е случило той инцидент, където аз вече съм бил до там в рамките на етапа безкрайност, който е бил до това събитие. Това ми беше... Да, и ние ще говорим за това. Предстои, не дай Боже, живот и здраве, да направим разговор за деменцията и тогава ще говорим за това. Нали, ще видиш, нали, той е въпрос, нали, кога човек спира да бъде себе си, но е самия себе си. Нали, смисъл, има много, това е, пак казвам, има много други философии, но това е друг разговор. Няма общо смъртта. Смъртта е радикална. Нали, тук, нали, това, че някъде в мозъка ми нещо е влязло и аз вече не си спомням, но означава, че има много форми на памет. Нали, процедурна, телесна, всякаква, имплицитна, какви ли не форми, даже едва ли ги знаем всичките. Нищо, че има най-различни типологии на паметта. Така че има много неща, за които мога да спомня и по много различен начин мога да помня за себе си и да бъда себе си, променяйки се, нали, тезе и прочее. Така че това не е смърт. Промяната, идентичността е нещо много динамично. И тая динамика не е смърт. Това е живота. Разбираш ли? Това, за което ти говориш, е живеенето. Да, има някои форми на радикално пречупване, щупване в рамките на живеенето, нали? Което води до щупване на някакви идентичности, но това е живота. Това не е смъртта.
Смъртта е нещо много по-радикално, нали? Нещо, което не е наше. Нали? Mm. Не можем да се отнесем към него. Докато към това мога да се отнеса. Аз загубих памет, после се върнах, спомних си, после път не знам си, обаче усетих изведнъж тази миризма. Макар, че не знам кой съм, нали? И т.н. Тоест, това е нещо съвсем различно. Това е живеене. Това е живота. И той, между другото, и нормалният живот е такъв. Нали, аз забравям какво съм ял вчера на обед. Нали. Пример, мисля, че това са качествено различни неща. На 11 години, като съм бил тотално различен човек. Може, но, мисля, умрял. Но мисля, че са качествено различни тия неща. Защото в крайна сметка, да, ти можеш да погледнеш една точка назад в миналото си и съответно да видиш, че си качествено много различен. Но това се е случило с някакви подстъпи едно към друго. Нали. Смисъл, променил се. Къде сте обаче сега? Да, бе, тото очевидно е минало някакво време. Нали? Тези ти клетките, които си бил, нали, преди 20 години, не са същите. 11 годишният Стоян Ставро няма нищо общо с мен. Разбираш ли? Така е, да. Смисъл, освен гените, може би, генетично. И поредността, която следва до Стоян Ставро в момента. Да, поредност е конструкт, нали, на съзнанието ти и на много други неща. И юридически конструкт е през биографията, и икономически, и всякакъв конструкт. Ако минаваш през тези гледаща е конструкт, ако минаваш просто печат. През... Бам, бам, бам. На всеки една позиция имам един печат. Да, но ако погледнеш в крайна сметка през... 34, книжка. Нали, ако погледнем секунда към секунда, нали, отново ти ще видиш... Много печати. Много печати, но ще видиш, че съответно ти си този човек, който беше преди 2 секунди. Ти не си различен човек в момента спрямо от той, който беше при началото на разговора. Нали, няма може да... съм различен човек. Това е вследствие на разговора. В смисъл, ти не мога кажеш, че си бил фундаментално различен, но това става с натрупване. Да. Еми, и въпреки това съм фундаментално различен от 11 годишна. Тоест, нали, наистина, нека да го оставим този разговор. Той е много важен, много хубав е. И пак казвам, тук Рикьор може много... Ще взема една друга книжка. Бе, айде, вземи си другата книжка. Една... Нямам книжка. Книжка няма. Книжка с мишка. Но, нали, наистина е друг разговор. Състоян Ставро понякога като такова да боравиш с кобра. Нали, смисъл, да. Той не си е взел книжката. Нали, и без книжка. Само... Без задълбочен цитат. Най-накрая пак ще прочета нещо. Добре, хора, като за... Ами, айде, защото гордо трите вида свършване ги казахме. Дай да... Ама да не погинем. Дай четвърти вид свършване. Чакай да къде нещо така. Не, просто е така да завършим с нещо, ето това. Това с нещо положително ли? С нещо... Неразбираемо. Неразбираемо. Супер. Как се треба? Шопите. На софиански, нали така език? Да. Добре. Няма да го коментирам, само ще го прочита. Това е, нали, наистина буквално... Предпоследната страница не е хептен. О, има и още, но е нещо, което ми се струва, че е добре да го прочетем и да замълча, ако това е възможно. Но, ако смъртта наистина е възможността на невъзможното и следователно възможността на появяването като такова на невъзможността за появяване като такова, то човекът или човекът като дазайн никога няма, и то няма отношение към смъртта като такава, а има отношение само към погиването, към кончината, към смъртта на другия, който не е другия. По този начин смъртът на другия отново става първа, винаги първа, както и опитът за траура, който установява моето отношение към мен самия и конструира еговостта на егото в различието, структуриращо тази еговост. Смъртта на другия, тази смърт на другия в мене е всъщност единствената смърт, назована в синтагмата моята смърт, заедно всички следствия, които могат да се извлекат от тук. Това е друго измерение на очакването, като очакване един друг. Очакване, очакваме себе си при смъртта, очаквайки се един друг, чак до най-напреднала възраст, в един живот, който при всички случаи ще е бил тъй кратък. Точно този недостъп до смъртта, като такава, е само достъп до онова, което може да бъде спряно. Спрямо границата, единствено прак, пристъпване, както казват, за доближаването на една граница. Точно него Хайдегер нарича невъзможно. Достъпът до смъртта, като недостъп до една неграница, като възможност на невъзможното. Точно това си говорихме. Абсолютно. Точно това беше... Перфектен финал. Да, аз мисля, че го казах малко по-добре. Не знам. Мисля, че беше 9 от 10 поне може. Да, не става. Не става. Не става. Може да пише добре. Добре, бе. Искаш ли да завършиш с нещо? Да, аз не знам след тия думи, които ще повтарям. Некъв палат клензър ни трябва. Знаеш, мисля, нещо като джинджифил след суши, такъв тип нещо. Дай... Ще ми е много трудно. Не мога да топна Дерида. Единственото нещо, което може да топне Дерида, е факта, че по време на тия събития също се еде кекс, което е може би най-брилянтното нещо. Да се говори за кончина.
Да. Докато си остатък ти е пълна с въглехидрати. Да. Въглехидратизация на смъртта. Рацио препоръчва въглехидрати. Въглехидрацио. А, не. Както и да е. Благодаря, че бяхте с нас днес. Препоръчвам ви... Да го пуснете втори път това дето. Ако искате да е. Кой да пусне втори път, бе? Да се върне, за да мога го чуи втори път човек. Или трети, или пети. Според мен текст значи, трябва... Значи, сигурно не правете това, което Стоян Ставро ви казва. Като добра практика да, просто. Сигурен съм, че няма такива хора. Практика. И текста, според мен, трябва да го поснете в... като да мога хората си го прочитат. Може защото... да. Даже и аз имам един линк, Стоян Ставро, който ще пусна. Който няма да пуснеш. Ти си като недостъпа. Да. Аз съм недостъпа. Аз съм я ти рай. Ще ми пратиш нелинк. Добре. Отново благодаря, че бяхте с нас за днескашния епизод. Силно ви препоръчвам да ни да върнете обратна връзка за темата и съответно за други теми, които биха ви били интересни. Последните няколко седмици поради някаква причина имаме доста обратна връзка от хора, което е доста яко. Така че продължавайте това. Не знам какво се случи. Явно някакви хора почнаха да гледат до края нашите епизоди, където казваме да дадете обратна връзка. Или гледат само е края. Или само края. Отива там последните 3 минути и поставя. Да. Та можете да го направите в нашата Facebook страница, в сайта ни на RatioBG. Имаме формичка също за обратна връзка. Или в нашия Discord канал. Също така, ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.